чували ли сте за новото чудо? Казва се временно няма топла вода, да бе временна от август. Топлофикация пак копае квартала. Тръбите пушат, ама не и парната зала. Казаха до петък ще е наред, ама кой петък? След 3 месеца напред. Банята ми е се като в Survive шоу. Чайник, легенни, душ на слоумо. Съседът вика, аз се къпя в офиса. Аз 2 свещи, романтика и философия. Няма топла, брат, няма топла. Всички в дружба сме станали спартанци доста. С чайник, с котлон, с леген под крак. Живота е мени, сама много не така. Казаха ремонта върви по план, ама майсторът пуши и гледа в таван. Още малко вика, ей сега ще пуснем. Радиаторът мълчи като след развод, буквално без устни. Пералнята скърца, студа трака за биво. Вкъщи всички шапки и дебели гърди. Телевизорът грее най-топлото нещо. Пускам новините, чувам, идва зима, човече. Няма топла, брат, няма топла. Всички в люлини дружба сме в поза жабка. С чайник, с котлон, с леген под крак. Живота е веле, само малко не така. И пак ще дойде май месец. Ще пусна топлата точно когато няма нужда. Ще влезеш в банята, ще викаш вау. И после сметката ще е като заплата на градоначалник. Топлофикация, брат, вие сте легенда. Вие правите от зимата легенда. Като нямаме топла, ще имаме стил. Ние сме народ на духа и на електрически грил.